А от духовна гледна точка, какво се случи? Преглътна ли я ситуацията? Да. Стилия? Смятам, че да. Дори, понеже са замесени няколко човека, предполагам, че ако ги видя всичките на едно място, смятам, че бих могла да се държа по начин, по който тя каза, да бъде интелигентен. Нали? В никакъв случай не става за въпрос за чупане на чини и да се разразяват такива неща, защото когато си в такава негативна ситуация, ти първо вредиш на себе си. И изпращайки, от друга страна, изпращаш и негативни мисли към този, в когото е свързана ситуацията. Да. Затова има един метод, който може би на тебе ти е познат. Затваряш очи, поемаш няколко пъти дълбоко въздух и колкото и смешно да звучи за някои хора, просто ти го представяш този човек пред тебе и му изпращаш от твоето сърца върху него. В някаква светлина, такава твоя си, която ти си определиш, го обливаш и просто дори си представяш, че го прегръщаш и му казваш хубави думи. Много голямо предизвикателство е да го направиш с някой, който наистина си му едносан и точно егото ти казва, ти си много по-добър от него, той е гаден, той изобщо не е като мен. Аз имам една мантричка за това нещо. Обръщаме се по гръб и може колкото да ни е тежко, защото ние винаги не може да станем идеални. Казвам, обичам те, ти изпращам любов. Обичам те и ти изпращам любов. Обаче си с гръб към него. Дори може той да е по гръб или мислено, нали, да си го представим. Или дори в момента, ако ние си позволим да изпратиме доброволно енергията на любовта и искаме действително да му помогнем, защото ние влизаме в конфликти, когато дайте, хапна малко от твоята енергия. Ти почваш да кажеш, не, тя е моята и започва една борба. И се чувствам изтощен, нали, както викате енергийните вампири. Аз не вярвам в това нещо, но определено е въпроса на енергия, как това е разумното, това е мъдрото. Да разберем човека от нас и да му изпратиме съзнателно своята енергия на любов. Това е един уникален метод. А не е ли това най-трудното, когато си ядосан на някого, да му изпратиш хубава енергия? Да, това се учи, това е навик. Това е навик, както аз обичам да го казвам. Ами така, айде хвани ръцете по този начин. Добре. Айде сега обратно хвани така с палец. Обратно, отвори ръцете и се хвани наобратно. Не. Значи, погледни. Ние хващаме ръката е така, както ни е удобно. Добре, виждате ли? Така, да. Да, е така. Искам на те да ти помогаш. А сега наобратно. Тоест, проместваме... трудно ли е? Трудно е. Айде още веднъж. Още веднъж. Айде още веднъж. Повтаряй няколко пъти подред. Усещаш, че става по-лесно. Да. Свиква се. Така е. Всеки един навик и на действието, и на мисленето, което сме направили своите негативни начини на мисленето, по същия начин ние може да се научиме и позитивно да мислиме и да си отвориме сърцето с упражнение, с повторение. И заработваме си безусловен рефлекс, това да стане с това да живееме на автопилот. С желание, нали? Не с трябва да си разбираш, понякога е необходимо да проявим воля. Да, но ако имаме желание. Ако имаме желание, а не защото сега показваме на хората колко е хубаво, сега трябва да го направя, защото ще се разболее, трябва да го направя, защото това ще ми помогне това. Не! Слушайте сърцето, в никакъв случай... Внимавай само с брошката. Чувате ли не? Чувствам. Значи, в нас винаги има глас на интуицията. Ние сме научени да го слушаме. Сега аз препоръчвам, това е моя опит, който иска да го приема, който иска не, никой не го налагам, никой не променям, но сърцето ни казва истина, което не е добро за нас. Ако пожелаете го от сърце и сте готови, искам да работя върху себе си, искам да се науча, искам да живея в хармония с окръжаващите, с този живот, с децата ми, с съпруга ми, искам. Тогава започни да работиш. Колкото тонове книги изчетем и миниме семинари, ако не сме положили усилия да поработим върху себе си, нещата остават, аз това повтарям постоянно, просто в зоната на добра информация. Разбирам. А означава ли това, че ако се освободим от всичките тези негативни, потиснати мисли и чувства, които години наред, да кажем, сме настоявали у нас, можем да се освободим и от болестта, която ни измъчва в момента? Да кажем, една коварна язва, която разяжда стомаха. Нещо, което те разяжда отвътре. Знаеш, първото нещо да променим, да проявим какви нашите мисли, какви нашите убеждения са предизвикали това заболяване, да го осъзнаеме
може би това се отнася към някакъв конкретен човек, да прости на този човек, да прости на себе си. Нали? И след това с всички алтернативни средства, разбира се, и с помощта на медицината, казваме всичко е наред, сега аз се възстановявам. И просто да повярваме, че ние се лекуваме. Може това да бъдат билки, може да бъде глада, може да бъдат специалните лекарства, някакви уникални, които се донесли приятели от Америка или нещо от това, може да бъдат това някакви специални манипулации, но просто да повярваме, че всичко става. И с обич да се доверим на лекаря, на лекарствата, на природата, определен начин на хранене. Нали, да се доверим и да знаем, че нещата си вършат. Аз съм здрава. Аз днес ставам все по-добре и по-добре. Със всеки един миг. Добре, другите сериозни заболявания, с които се сблъскват хората, инфаркта и рака? Признак на какво? Значи, това са малко по-различни неща. Всичко свързано с нашата кръвоносна система и с сърцето, и с съдовете. Това е неумението да обичаме себе си, неумението да обичаме безусловно, защото сърцето това е символ на любовта, всичките го знаеме. Не позволяваме да обичаме, ни се затваряме, за да можем да оцелеем. Това е за мен порочна представа и порочна нагласа в нашето възпитание, че няма да са така сурови, че не може да се позволи да се пригърне, да се обича, да кажем обичам те. Ами като кажеш обичам те, колко хубаво ти става, а колко по-хубаво на другия човек му става. Ако той ми се доверява, защото каже, ти какво искаш да кажеш сега? Ти се шегуваш с мен. Как могат да се обичат хората? Такива, които не познавам. Го казваш, какво искаш от мен? Манипулация. Обеднен, да, много често. С това се е сблъскал човек. Аз се уча да приемам хората такива, каквито сме. Ние никога не можем да станем идеални. Ние винаги се развиваме. Винаги ще има нещо да стане още по-добро и още по-добро. Но да знаем механизма как работи, да се постараем да починиме, да се довериме на Вселената. Това е скъпоценен дар. Ти нямаш се представа как действа. Точно това е... Добре, дай ми пример. Как действа? Например, за парите. Добре, хайде за парите. Сега вече им стана истински интересно, според мен. Ние обичаме парите. Зрители, да. Всички ние обичаме парите, защото парите ни дават възможност да сме свободни, да направим нещо хубаво, да помогнем на някой, да отидем на пътешествие, където ще научим нещо, ще разберем безусловно. Това са необходими средства. Да. И прекрасно е да имаш пари. Но какво правим ние? В нас работят убеждения. Пари имат само мошеници. Пари се добиват само с много труд или с измама. И всички тези подобни убеждения ни затварят вратичката да бъдем отворени. Но аз се научих. Нямаш си представа какво е. Още не съм милионерка, но аз съм спокойна, че във всеки един момент аз имам всичко, което ми е необходимо. Дори е повече, за да задоволи моите нужди. А всеки един от нас, повечето, които да ни гледат и тук, ние имаме покрив на главата, имаме ли? Ядене имаме ли? Парички за кафе имаме ли днеска? Винаги се намират. Може да си платим такси? Айде, такси е по-трудно, 1 левче може да намерим. Имало ситуация, когато не съм имала 1 левче, но след 2 часа, когато съм спокойна и знае, че нещата работят, при мен идва това нещо. Може би това е много смешно, ще звучи на хората, но повярвайте ми, нашето ограничение, че аз имам пари само с моята заплата, че аз имам пари само ако ще взема назаем, това ни ограничава. Или ще спечеля само тотото. Или ще спечеля само тотото, или не знам си какво. Това ни ограничава. Когато ние отваряме нашето съзнанието, така и работи закона на привличането, тайната, което хората не могат да го разберат, не работи. Разбирам.